се премине към едни сериозни анализи с участието на български учени. Ние ще индикираме провеждането на местни референдуми и те очевидно, че трябва да започнат още през близките дни, тъй като не е случайно това предлагане. Министър Трайков заяви, че описването трябва да стане две седмици, както каза господин Божинов. Днес изтича последния ден от втората седмица. Завършвам с това, че явно числото 30, повече от 20 века, очевидно има магическо значение. За 30 сребърника беше продаден от нашия бог. Не бих желал за 30 милиона да продадем бъдещето на една четвърт от България. Като депутат от Добрич, където цялата вода се изпомпва под земята с бомби, разбирате, че ситуацията е повече от драматична.